Здравейте и добре дошли отново в поредното видео на портал 512 Hz. Аз съм Александър, създателят на канала. Днес ще си говорим на тема и ще ви покажа, не само ще говоря, как да си направим алтар. Знаете, че различните практици почитаме различни божества. Тези божества имат нужда не само да ги почитаме и да им се молим и да получаваме подкрепа от тях, но трябва да се направи нещо, с което да ги почитаме, както си е мой реда. Затова днес ще ви покажа нещата, които ще ви трябват, за да направите един алтар, мъничък алтар. Няма нужда да се разхвърляме в огромни стаи алтари. Зависи от божеството. Аз почитам богинята Хеката и Мерлогос. Днес това видео ще направим за Хеката. Ето я, имам статуя на Хеката. Статуята е задължителна. Трябва да си направите и ритуални свещи изцяло, за да ги пазите за богинята. Или бога или богинята, за самото божество. Трябва да си направите ритуални свещи, тъй като аз съм си направил 2 ритуални свещи с ключ, изобразяване на ключ, защото тя е с ключ, и тази свещ. Те са ръчно направени от мен, аз правя свещите. По този начин червена и черна, това са цветовете на моята богиня. Така и започваме вече с другите неща, които трябва да имаме нещо, което още да се изобразява самата богиня, така че аз имам това от селенит. Купичка, в която мога да слагам или някакъв дар, или камък, или нещо, което съм преценил, че искам да пречистя и тя да ми го заради с енергия. Ето такава купичка с тройната луна, защото е тройната богиня. Продължаваме и с кристали и минерали, които да сложим на нашия алтар. Аз имам много кристали, но избирам само тези, които резонират с мен и с божеството, което почитам, като ето този камък. Избирам винаги да имам и един голям камък, който да изпъква пред другите, и повече мънички камъчета. Това е кварц. Тъй като енергията на самата богиня е малко по-тъмна, имам нужда и от един кварц, който да пречиства всяко едно нещо, което достига до мен от нея. Слагам и един пирит за заземяване, лапис лазули за повишаване на интуицията, розов кварц, любов към мен като практик човек и любов към богинята. 2 камъка цитрин, един е по-мъничък, другия е по-голям. Слагам ги също. Няма как да мина без черния турмалин, който е един от най-силните защитни камъни. Когато богинята ми ги зареди, стават изключително мощни. Слагам и аметист. Няма как да мина без аметиста, защото той се свързва с коронна чакра, трето око и гърлена чакра. Трябва да имам аметист, който когато получавам някакво съобщение от това божество, аметиста да го пречиства, и аз, защото го получавам като енергия. Аз не го получавам като видение, аз получавам това, което казвам на хората, като енергия. Тази енергия я преобразувам в думи и я казвам. Един малко късмет никога не е излишен. Просперитет, късмет, тигровото око да слагам. То ми е един от любимите камъни. Всичко, което можете да сложите във вашия алтар, е нещо любимо. Нещо, което вие ползвате всеки ден. Няма как да мине и без 2 серпентинови черепа. Ето ги. Колкото са и еднакви, толкова са и различни. Чрез черепите тя се свързва с мен. Черепи, паяци. Разбира се, няма как да минем и без някакъв инсенс стик. Имам държач. За нея избирам червената роза. Червената роза се свързва с моята богиня прекрасно. Малко трудно става отваряне. Червената роза. Тъй като аз предлагам много от тези неща, си го слагам и това нещо. Мирише просто превъзходно.
Ето го. Най-обикновено нещо. Общо взето, това е което слагам аз на моите олтари. Селените задължително присъства и слагам няколко броя селенит, тъй като имам нуждата да ми е пречистено пространството постоянно. Слагам един чист стик от селенит и един с камъните за чакрите, който сам съм си изработил. Няма нужда да купувате и да давате страшно много пари за неща, които така или иначе ще седят доста време във вашия дом. Първият ви олтар може да е малко по-ефтин като вариант, за да може да е малко по-афордабъл, разбира се. Аз лично слагам и ето този ключодържа, този пендент на богинята, за да я изобразява също. Слагам едно ето такова око, всевиждащото око. Свещи, много свещи. Аз лично правя много свещи, ето ги, церемониални. Така. Слагам също и звънчето. Знаете, че звука, който издава този звънец, изчиства вибрацията. Сега ще се преместим към масичката, към която ще ви покажа аз как редя моя олтар. Можете да си сложите и някаква малка покривчица спрямо това, което желаете. Аз слагам дървото на живота. След малко се връщам и показвам как редя моя олтар. Това е моята маса за олтаря. Сега си поставям ето по този начин ритуалната покривка. Така да не се надявам да се вижда. Слагам богинята ето тук. Двете ритуални свещи ето по този начин. Пред нея слагам ето това за дарове. Нейните съветници пред всяка свещ слагам черепите. Този кристал също ще бъде тук, по този начин. И започвам да редя черен турмалин, аметист, лапис лазули, пирит, розов кварц, тигрово око и цитринчетата ето тук. Така. Слагам инсенс тук и го паля. Ето по този начин. Ето по този начин слагам селенитите тук и тук. Сега ще ви го покажа и отгоре. Това е простичък олтар, който можете да си направите. Ето, свещите, инсенс. По този начин ще можем да почитаме своята богиня. Сега ще ви разкажа и какво представлява един олтар. Какво е олтарът? Олтарът е специално пространство, в което човек си създава, за да се свърже със своята духовна практика. В различните култури и традиции олтарите имат различни форми и предназначения. Могат да бъдат места за молитва, почит, медитация или ритуали, или работа с символи. В езотеричните практики олтарът
често се разглежда като център на личното духовно пространство. Той не трябва да бъде голям или скъп, както вече казах. Понякога един малък рафт с няколко внимателно избрани предмета може да бъде напълно достатъчен. Какво поставяме на олтара? Вие вече видяхте аз какво поставих. Но няма универсален списък. Можем да поставим свещи, кристали, билки, тамян, дори купичка с вода, символи, руни, таро карти, амулети, статуетки или предмети, които имат лично значение за вас. Много традиции използват символиката на 4 елемента. Огън, свещ или лампа, вода, съд с вода, въздух, тамян или ароматни растения, земя, камъни, кристали, растения или сол. Тези елементи могат да бъдат представени по различен начин, според конкретната традиция. А защо на моя олтар има хеката? Това е личният елемент. Аз съм избрал да поставя хеката, защото я почитам. И тя има важно място в моята духовна практика. Хеката е древногръцка богиня, която в различни периоди има традиции, се свържа с магията, нощта, кръстопътищата, границите и преходите. Затова нейното присъствие на един олтар може да бъде символ на прехода. Момента, в който старото приключва и човек застава пред нов път. Но е важно да се каже, не е необходимо човек да почита хеката, за да има олтар. Ако почиташ друго божество, можеш да поставиш негов символ. Ако не следваш конкретна религиозна или езотерична традиция, можеш да създадеш напълно личен олтар без никаква статуетка. Най-важното е, олтарът не се определя от това колко предмети има върху него. Определя се от значението, което им придава човекът. Един кристал може да бъде по-значим от 20 кристала, ако има лично значение за теб. Една свещ може да бъде достатъчна, ако тя ти помага да се концентрираш и да създадеш усещане за свято или специално пространство. И може би най-важното, не е нужно да копирате чужд олтар. Вземете идеите от различните традиции, но създайте пространство, което отразява вашите собствени вярвания, намерения и път.